Ето го и Чучо Лъки. Алармата му звъни. Малта ни сколин ги. Направо сме се събрали, бате, тук. Добре, е, Лъки, що звъна на човека 6:30? Защото е понеделник. Много яко. За едно пускане. Опа, Войчо. Колко пари ще дадем? 14-19 лева ли, колко едно спускане? Не се ли заслужава? Ими аз съм... За още едно каране.